Здравейте, приятели! Днес ще играем на Slither Yo. Сега, извинете, и останах на първо място на Леопард, как се нарича там. И да, сега вече съм с слушалки, качеството мисля, че е 2 пъти по-добро от миналия път. И да, извинете за този смотан звук, който малко с такова врата просто се отвори. Да. След тая вече вече играем най-накрая за толкова време. Миналия клип беше просто перфектния клип. Обаче аз цъкнах пауза и вместо да натисна продължение, аз натиснах пътен тапана, натиснах да го запиша. Да, след тая. Това са мои проблеми, най-малко 1 милион пъти се опитах да направя това видео. Преди да започнем, искам да ви кажа, искам да ви питам дали да снимам видео, в смисъл, на кое видео да снимам утре, на Terraria, или пък на Agario, но това е вашия избор, на кое от двете да снимам. И да, това искам да ви питам, е много важно също. И този клип няма да правим онлайн, задължително, защото само ми бъгва и така мисля, че се прецаква самото видео. Вече го знам, защото толкова пъти вече правих това видео, че вече им трябва да се запише направо реплика. Просто толкова изморително. Няма да се представя какво е да сте ютубър на Android, който постоянно бъгва на някакви таблетки на мовчета. Така, нека и се напише името и да започвам. Надявам се да се чувам вече перфектно и таблетите на да не бъгва този път. Да. И сега този път задължително ще сложа музичка, някаква такава неспокойна частна, защото аз не така музичка. Това беше да чуя, като клипа. Да. В един клип някога ми се появяваха не появявах ми, аз събрах да изключва телевизора и мисля, и там се появяваха в клипа ни гадни, как се наричах, гласове, да, извинете. И така, сега ще гледам да направя видеото хубаво, кратко и да няма хич бъгове, някакви простоти, ще гледам всичко максимално да се маха. Да нямам простоти хич, защото бъгвания, простоти вече ми писна. Толкова пъти се провали този клип, че вече е направо няма на къде. И да, това вече си е мой личен проблем, да. И сега, нека просто да поиграме. Това вас да не ви интересува, защото вие си гледате клипчетата, вас какво ви интересува, какво съм направила, аз какво вас ви интересува просто да качвам клипва. И да. Моля ви гласувайте дали да е на Terraria или пък да е на Agario, защото това за мен е важно. Поне за мен е важно. Или пък да е някаква нова игричка. В смисъл, която да не е FPS, да ми предложите. И моля, харесвайте клиповете, така ми помагат да знам дали ви харесва това или ги дизлайквате просто. Аз не знам, никой нито харесва, нито нищо, а пък имам над 17 прегледа. Та да, надявам се това, което правя да ви харесва, да продължавам и така нататък. Нали, вече знам какво е да си ютубър, от много време не бях качвал и така нататък. Да, поради лични причини, там щупване на ръце, зарасване на същата ръка, която ми се щупи, разни там работи. И има също един бъг, разбрах за него, може би и вие знаете за него, защото тази игра е доста популярна. Примерно, понякога се бъгва играта и може да влизате през хората. Е така. Нали се едно, вие сте другата змия, както е тази змия, примерно, аз да влезна през нейното тяло. Това е доста якичък бъг, обаче става само понякога, нали? Не е винаги. И да,
Това е още взето. Вече съм си такова логото на Mobizen, да не ми се вижда. И да. Чакайте, само ще спра клипа за мъничко. Извинете, ще спрях клипа, просто се налагаше тук. И да. Пак снимаме спокойно. Добре, че са измислили тия хора тук да спрете клипа, защото иначе просто трябваше тези години всички да си остана само аз вкъщи. Или сам тук да правя клип, защото аз ще там сам вкъщи понякога. И да, това се тая. Просто. Се удрям. Да, извиняйте и за изкачащите реклами, впрочем, защото просто след всяко едно удране си изкачате ние грозни реклами и да. Това ще е. Искам да стане клипа някъде 10-11 минутки и тогава да свършим. Тази игра стана доста популярна навсякъде в социалните мрежи, в VBOX 7, YouTube и така нататък. Тя мисля, че от някъде около 2-3 месеца има и някоя друга игра, която забравих точно как се наричаше. С Д започваше и така нататък. Така, извинете, че пак спрях видеото, но просто тук, извинете, ако сте чули нещо, тук говори един човек по телефона и да. Просто се извинявам за това. Впрочем, съм сложил и слушалките вече. Видеото е доста по-добро, с по-хубаво качество вече. Всичко е доста по-хубаво и приятно в видеята ми. Така че ако спре сега видеото, ако нещо се обърка и спре видеото, аз ще го кача, да знаете смисъл. Ако не съм казал чао или нещо такова, ако спре видеото, не ми се съдете, просто може да има продължение после. Това не го решавам аз на таблета ми, така че ако просто видеото спре, ще го кача в YouTube. Защото вече не може 100 пъти вече да правя клипове и така нататък. Обаче това е само ако спре, което е доста вероятно. Таблета ми е най-хубавият таблет на света. Затова не ми се сърдете просто. Нищо лично. Клипа вече е станало 7 минутки. Мисля, като стане 10-11 минутки да спирам, защото няма смисъл просто да по-малко от 10 минути, защото ви е тъпо според мен. Ще има всеки клип, ще има всеки ден клип и така. Също може и по 2 клипа да качвам, ама надали, защото аз днеска няма как просто да кача 2 часа е пък и... Не точно 2 часа, ами то е 2 часа през деня. Да, 2 часа си е нормално време и няма смисъл просто да таковам. Според мен да качвам, защото аз вече от сутринта се опитвам да кача едно видео на Слизарио и то не става. Или ще ми се прецака нещо самия Mobizen, или ще забравя да направя видеото както трябва, или пък нещо друго ще забравя. Най-накрая вече го направих. И да, от сега нататък мисля да снимам само с слушалките ми, обаче това само ако не ми ги вземат, нали? И сега, ако чуете някакви гласове, извинете, просто то всеки се разхожда в коридора тук и може да се чуват някакви гласове, да. Пак напомня, няма да снимам повече на FPS игричките. И така нататък. Като цяло Слизарио е доста вече популярна, пак го казвам навсякъде. Мисля, че даже вече във Facebook, паче аз нямам Facebook, нали? Само казвам. Мисля, че е така, защото другите ми приятели, там други братовчеди седми имат Фейсбук и имам така, ама иначе да, тая играта е доста популярна и готина според мен, защото може да си най-малкия и да прецакате най-големия. Това е яко. Или не е като Агарио, само да ставаш по-голям и накрая да изядеш другите, виждате.
И да. Сега, мисля още един път само да поиграя и това мисля да е за клипа.